Окей, приди ми те ям като киткат, брат. Знаеш кой е това, това е Чиби Дом пак. Целият в стартер пак. Хова като кмет, чото това е моят град. Боли ме на кой съм познат, кой ме разбра, кой чува тоя рап, кой сайт тарикат. Чифука си прави каквото иска и то чуто това си е брат. Ти моя занаят, приди ми те ям като киткат, брат. Знаеш кой е това, това е Чиби Дом пак. Целият в стартер пак. Хова като кмет, чото това е моят град. Боли ме на кой съм познат, кой ме разбра, кой чува тоя рап, кой сайт тарикат. Чифука си прави каквото иска и то чуто това си е брат. Ти моя занаят. От отдавна знаеме се, кът се видим палима се. Всеки ден забавляваме се, имаме желание, надъхваме се. Със старание преодоляваме проблемите от среща, без се накланяме, чуваме се. Кой клас сеща и разбира се правиме среща. Скейт, ганджа, татус и рап, всеки се усеща. Плюс това музиката враж чувства. Та рима на баската, той си от бракета с него. От малки тренираме изкуства, но понякога напредваме бавно. Ха, много важно, важно е, гледайте и тъпа пулса. Киткат, брат, знаеш кой е това, това е Чиби Дом пак. Целият го стартер пак, кой като кмет, чето това е моя град. Боли ме на кой съм познат, кой ме разбра, кой чува тоя рап, кой са е тарика. Чипута си прави като искри и точно това си е брат ми и моя да награ. Фриди ма летат колена, лакти натегам до край на всички предавки. Ей, как си, чуй Чиби Дом в тея такто безлакни. Правиме ли рап, па е пасни? Винаги се кефа, ако правиме ги ясни. Боли ме за тея дед, брат, се настрашни. Разбирачи, кисели, мрачни. Ей, ай, палете към час, пик, пак, права, стик на всеки нещастник. Това си е Чибук, то безобразник. Влизай веднага, прави музиката празник. Брат, се наважни, аз съм азни. Некакви палячовци, дървени разни. Чиби пак си фъдър, тиквите празни. Нека да си хапна, те са гладни. Падам си леко нервен типаш. Е така, взимам и всеки вираж. Слием се с музика на камуфлаж. Че разпускаме с моя антураж. София, с моя екипаж. За рапъри, стъжанти, това си е мираж. Кофти монтаж, ето минава си този пасаж. Хоп, това не е колаж. Лирика, безкрайен тираж.